Преди да си казвал каквото и да е, искам да ти кажа, че съм тренирала вкъщи как да ям без да пада нищо отстрани. Значи се наяла, така ли? Не, само тренирах. Добре, не може ли един път да се наедеш вкъщи и тогава да дойдеш да скачиш в колата? Ми няма време да се оправя! Как така си нямала време да се оправиш, пък си тренирала да едеш? Ето различно. Кое му е Добре, айде яш. Яш да те видя как си тренирала. Ето, гледай се. Ето, готово. Няма нищо никъде. Наистина няма нищо. Обаче сега искам да си хвърляш бокуците. Да, естествено, нямам проблем. Какви са тия трохи по седалката, бе? Защо цялата седалка е в хляб, бе? Откъде дойде тая